Колеги, темата, която предлагам за днес, за нашия разговор, е чуждата земя. В един средновековен текст, в който се говори за просперитета в областта на науките и се описват условията, които допринасят за този просперитет, заедно с упоритостта, с определени позитивни качества на характера, с добрия учител, е включена и чуждата земя. Тоест, този, който иска да направи научна кариера, трябва да напусне родната си земя, да отиде в чужбина и там, поради някакви причини, успеха на неговите занимания е гарантиран. Това е от една страна. От друга страна, обаче, се досещам за последния стих от една популярна песен, поручик Галицин, където се казва: поручик Галицин, може би все пак е добре да се върнем, да не отиват в емиграция, белогвардейците да се върнем, защо не е чуждата земя? Защо не е чуждата земя? Да, парадигмата на чуждата земя, освен в средновековието, по някакъв начин е заложена, струва ми се, и в самия библейски текст. Ще си спомните парадигмата на Авраам, който получава откровение от Бога, излез от своята земя, от своя род, от своя дом и тръгни към земята, която аз ще ти дам. Изглежда съществува едно напрежение между онова място, в което съм роден, което фигуративно и даже етимологически казано е моя родина, земята на моя род, и в която обаче аз мога да бъда единствено потомък, както Авраам е потомък на Тара и е потом след Тара и нищо повече. В земята обаче, в която го извиква да отиде Бог, той ще бъде родоначалник. Това ще бъде неговата земя. Тя ще бъде свързана с личното му име и даже в тая връзка Бог му променя името от Авраам на Авраам. Тоест там чуждата и родната земя са противопоставени като земята на като родината, в която аз мога да бъда единствено потомък, и земята на моето лично име, земята на моята осъществена съдба. Изглежда това има съзвучие с това, което и преди малко Цочо Бояджиев каза. Има някаква такава парадигма, много дълбока, много особена, която се заслужава да обмислим действително. Ще продължа с примерите в тази посока. Не на шега твърди, че една от причините, твърди пред студентите, разбира се, че една от причините за появата на философията, на елинската философия, е тъкмо достатъчно наличие индивиди, напуснали своя полюс по пътя на колонизацията, разбира се, и попаднали в ситуация, където всичко е различно. Или огромна част от нещата са различни. Където семейната атмосфера, връзката човеци-човеци-човеци-богове, включително по директна наследствена линия, все някъде в рода има някоя баба или някой дядо Бог и така нататък, се е променил и дори звездите по различен начин стоят. И тогава ти вече не можеш да твърдиш, че нещата са завинаги така установени, както са били установени, че съвпада природа с закон и с космически принцип, и ти се налага да почнеш да мислиш как става тази работа, а не просто тъй както ми се разказва. Аз мисля, че това е една от подбудите за появата на елинската философия, а чудейки се защо само от елинската митология излиза философия, в собствения смисъл на думата, от някакви други митологии. И това пак е чуждата земя. Изглежда, да се върна примера с обучението, изглежда има нужда от мощна дистанция. Та така и така, значи ние чисто методологически си изработваме някакви дистанции към предмета си, към собствената ситуация, за да можем да изследваме, но изглежда, че има нужда от някакво локално преместване, локална дистанция, така изглежда. Примерите могат да бъдат разширени по отношение на фолклора във вълшебната приказка. Героя, за да претърпи трансформация, за да стане бедния селски син принц или цар, той трябва да напусне
да напусне родното си място, там където ориентирите, реперите на живота му са зададени, зададени от традицията, изглеждащи непроменими, да попадне в ситуация, където личната му активност, личното му остроумие, сила и така нататък ще съумее да конструира едно ново пространство. Така че когато се върне, дори да се върне на своето място, това място вече ще бъде друго, ще бъде модифицирано според неговите личностни даже и още една библейска препратка. Разбира се, след Авраам трябва да се сетим за Йосиф. Йосиф, който е любимия син, но който всъщност се осъществява след като братите му го продават в Египет и където той се издига и където собствено спечелва личното си име. И тъй свето му в някаква степен още първите християни казват, че те нямат собствена родина, нямат собствена земя, но този всяка земя за тях е чужда, защото се стремят, както каже, че винаги са странници и пътници, стремейки се към истинската си родина. И действително това е така, това в някаква степен се отнася, бихме могли да кажем, за уседналото традиционното общество, където всички се познават. И където, когато отидеш на чужда земя, никой не те познава и никой не знае твоето име. И от тук идват и големите, може би, проблеми на, на пътуванията из чужди земи, както не само библейския пример го показва, и големия текст на гръцката цивилизация Одисеята. Кой си ти? Никой. Защото никой не знае твоето име. Но днес ние се намираме в... Но продължава да съществува и днес това разграничение в нашето общество, където разликата между родно и чуждо до голяма степен се задечава, и да, ако не се задечава, то ние живеем в ситуация на един голям град, където така и така малко хора се познават лично, живеем в една анонимна среда и живота в големите градове с всички свои удобства и проблеми няма разлика един от друг. Тоест, между Париж и София разликата, бих казал, е по-скоро количествена, а не качествена. Да, вижте колко е интересно това. Аз също си мислех, като слушах Лало Граден. Ние вече не живеем в свое и чуждо място, защото пространството се е глобализирало по някакъв начин. На времето, фигуративно казано, за да се отиде от София дори до Банкя, е трябвало да станеш сутринта, да яхнеш кон и някъде ранния следобед да стигнеш до там. Фигуративно казано, човека е следвал естествените кривини на земния релеф и за него пътуването е било голямо събитие. Да отидеш от София до Париж е било не пътуване, а емиграция, напускане на собственото място и отиване в чужбина. Днес хващаме самолета и за 2 часа сме там. Нещо повече, апаратите и технологията, с които разполагаме, ни разполагат нас в едно тотално пространство и ние като едни чудесни домоседи можем да седим пред телевизора и да наблюдаваме олимпийски игри, които се провеждат, например, в Австралия. Фигуративно казано, целият свят изведнъж се превръща в един стадион, събран около австралийското място и всички са седнали на глобалните пейки на този стадион и наблюдават това, което там се случва. Има едно парадоксално изправяне на пространството. Естественият релеф е станал прави пътища. Правите пътища са, на тях са насложени увеличаванията на скоростта и в края на краища ние в предел се движим към едно пространство, в което в един и същи момент можем да бъдем на много различни места. Е, такъв предел не сме достигнали, физиците казват, че никога няма да го достигнем, но това свое и чуждо започва да изчезва. А дали това не води до някакъв много дълбок духовен проблем, след като всички ние казахме, че това е дълбока парадигма в Библията, в фолклора, в елинската мъдрост.
Значи, това с глобализацията на света, мисля, че не сме го постигнали достатъчно. Или не в предел. Защото вашите примери бяха от европейския културен ареал, а това с Олимпиадата, това просто е една, как да кажа, една световна конвенция. На мен преди години ми се така наложи да попадна в Китай. И тогава попаднах в чужда земя. Тогава наистина започнах да виждам не просто разликите между двете култури, те са навсякъде, ами и по-обемно да виждам характеристиките на моята култура. Не казах предимствата, защото видях и недостатъци от нея. Но да виждам нейните характеристики по-ярко, по-отчетливо, да ги рефлектирам и то по един много интересен начин. Това пък намира израз в поведението на европейците и американците. Значи, да го кажем, бели и черни. Които изведнъж правят някакъв спонтанен синдикат помежду си, някаква страхотна солидарност развива между тях и взаимопомощ, каквато не може да срещнете в европейския или североамериканския континент с такава сила. Не, все още има чужда земя. И чужда земя има все още, но ние се движим, кой беше оказал Иван Кръстев, като тези хората, които са политищата. Те някак се държат по един и същи начин, с тях се държат по един и същи начин. Та има някакво, да знам, равенство и почти тъждество на ценности. Така наречен англоязичен свят или европейската култура. Но света продължава да бъде изненадващи различен. Има чужда земя в този свят все още. Аз така мисля. И слава Богу, че има, защото аз започнах да се тревожа от картината, която Калин Янакиев описа. Липсата на тази дистанция от домашняването на неща, които са от друга култура, от друга културна среда, възможността ни практически без път да се транспонираме от нашето място в чуждото, ни оплоскостява живота ни. Да. Има нещо обезпокоително в това размазване на разликата между моя топос и чуждата земя. От тази гледна точка в някаква степен отиването, голямото отиване в чуждата земя, каквото е било през средновековието, за което спомена поклонничеството, вече стават, съществуват много и различни форми на поклонничество, разбира се, но го няма това дълго пътуване от година-две, за да стигнеш Компостела и да Йерусалим и да където Рим да извършиш, да го извършиш като подвиг и да тръгнеш, може би и за да не се върнеш. Сега, когато отидеш до Компостела, ако вървиш до Компостела, вървиш за удоволствие, за собствено физическо и духовно, но всичко е подредено, става за месец-два най-много и няма го това, този проблем на изпитанието. В някаква степен картината, която Кален начертал, вие е реална, тъй като 75-80% от населението на света живее в големи градски конгломерации. И колкото и да казваме, че китайската и да индийската култура са различни, все пак когато попаднем в основните базисните структури на тези градове, без да ги познаваме, това, което нас ни притеснява лично нас там, все още докато свикнем, са преди всичко тълпите, огромните маси от хора. Иначе блоковете са същите, светлините са същите, рекламите са същите, летищата, метрото, много от тези структури в една или друга степен, хотелите, в които спим, няма... Отношението е различно между хората и образът на човека е различен в тези култури. И значи, именно това съвпадение, така скажа, на урбанистичната култура с блъсъка с другата антропология и с другия светоглед всъщност докарва шок. Обаче вижте колко е важно това напрежение и противоборство между своята и чуждата земя. Има буквално цели нации, които са образувани на парадигмата на новия Израел, въобще на Израел, на това Авраамово излизане. Съединените щати, населването на Северна Америка е всъщност един много голям изход на европейското човечество, особено в 19 век,
Това са хора, които действително излизат из своите народи и своите родини, родови земи, за да отидат в една съвършено нова земя и да създадат една нация в проект. Би могло да се каже, че Съединените американски щати са нация проект, за разлика от европейските държави, които са нации на традицията, които са нации на потомците, нации на продължаването, докато Съединените щати са нация проект, в която онези, които идват, италианци, поляци, разбира се, най-много англичани, ирландци, немци и т.н., идват за да станат съвършено друга нация, за да станат на тази нова земя, нов Израел, защото ще трябва да признаем, че по-голямата част от тези заселници на Северна Америка са протестантите, радикалните протестанти на Европа, които парадоксално излизат от своята земя, защото тя им е станала чужда, защото тя им е станала душна, задушна, и те тръгват, за да образуват нова нация, и колко парадоксално и колко чудесно, те са и създателите на демократичния ред. Все пак Съединените щати са преди Франция първата демократична държава. Държава създадена от един нов народ на ново място, разбира се, с всички травми там на колониализма, но възможността да има нова земя, да има далечна земя, да има земя, в която да отидеш, излизайки от своето място, е, изглежда много важно за човешката историческа екзистенция, ако ще. Да, да, и да се върнем към това, което Чочо каза в самото начало. А така се формира и лицето, така се формира личното, защото наистина си излязал от уюта, ти си изведен, изваден от този уют и действително трябва да включиш лични потенциали, не можеш да разчиташ на това, което наричаме традиция, това, което наричаме род, родина. Аз исках, докато ви слушах, ми хрумна една друга тема с тези мегаполиси, в които живеем. Августин, когато тръгва да разсъждава за историята, той казва, историята тръгва в същински смисъл тогава, когато Авраам става скитник, това за което Кърна спомена, а Нин стои град, стои Вавилон. Ето го, града, устояното и скитника. Но мен ми хрумва един друг цитат вече от нашата литература. Ще го цитирам неточно, но най-важното от него. Казва се така, тази земя, по която тъпча сега, а тази земя не е моя земя. Тази земя, простете, е чужда. Това го казва Царов. А при него, по един, според мен, леко шизофренен начин, в това стихотворение се смесва, така се каже, класовия мотив и регионалния патриотизъм. Но сега не искам да говорим за Вапцаров, а да обсъдим това, което ни казва, т.е. тези първи стихове. Моята земя, която трябва да е моята родина, простете, е чужда. Тази чуждост на своето, това, което ние сме изпитали на гърба се, разбира се, в определени периоди и може би в ден днешен ни се случва, в собствената ни земя, която трябва да е нашата, където трябва да сме, както са казали, 60 и вече не знам колко процента от българите най-велики от всички, ние понякога се чувстваме чужденци. Аз много често. Това е друг тип отчуждаване, друг тип полагане на чуждост там, където уж не би следвало той да присъства. Чуждостта изглежда условие за възможността на това личностно изграждане. Владо спомена за поклонническите пътувания. Поклонникът действително се отрича символично чрез надяването на пелерината и вземането на тоягата, скитническата тояга, чрез смяна на името включително. Той поема ролята на човек, който не е от тази земя, от който е друг. Така че за пластиката на човешкото поведение чуждата земя изглежда е неотнимаемо условие. И ясно е, че при обучението това е необходимо. Да. Това е необходимо, защото се предполага някаква освободеност от клишетата, от стандартите, от готовите решения, култивиране на една способност да бъдеш друг. Това следователно е едната посока. Чуждата земя е възможност. Възможност за израстване до личната ти съдба. Излизането от статуса на потомък
и приближаването, така да се каже, до личното ти име. Обаче това, което Георги Каприев засегна преди малко, ми стана интересно. Своята земя като чужда. Има много хора, които цял живот лелеят някакво далечно пространство, което е собствено тяхното пространство. Това е тяхното хоризонтално отвъд. Наскоро някой ми разказа за секуларна жена, която мечтае в края на живота си да се пресели някъде далеч край морето на белоснежен плаж с пълно спокойствие и да има там къща. Това е очевидно нейното място, но това е нейното проектно нейно място. А тук, в нейния добре устроен бит в центъра на Европа, очевидно не е нейното място. Има обаче и това, за което Жоро каза, тоталитарното изземване на своето. Ще трябва да си спомните, аз лично си спомням, какво представляваха обществените пространства, включително в нашия град. И колко те се различават от днешните пространства. Когато слушам днес оплакванията на някои по-възрастни хора, на какво превърнаха градските градинки, младежите се събират, седат до сред нощ, пият бира, аз никога не се съгласявам с тях, защото имам един травматичен спомен. Градинките, нашите собствени столични градинки бяха чужди пространства, в които ако се задържиш в малко по-голяма компания или малко по-дълго от 15 минути, можеше да дойде милиционер да ти поиска документите и да каже, какво правите вие тук, айде пръскайте се всички в различни посоки. Нашите пространства не ни принадлежаха. Те принадлежаха на държавата, на милицията, на някакви хора, които въвеждаха ред. Тези пространства бяха усвоени. И колкото и да е шумно, колкото и да е нелицеприятно понякога това населяване, то е едно усвояване на пространство, то е връщане на града, защото града е обществено място. Място, на което можеш да седиш до сред нощ, можеш да правиш неща в рамките на приличието, но много неща, и никой няма право да ти каже, ти тук не можеш да седиш, ти там трябва да седиш, защото това е нашето място. Но това, което струва ми се основната извод, който до сега бихме могли да направим, това, което говорихме за старото общество, където разделението, традиционното общество, където разделението между нашето пространство и чуждото пространство изглежда някак ясно, обективно установено. То днес чуждо за нас, по-скоро и то не от вчера. Още Монтен казва живи ужуматаж, живее където са привързани, където успея да установя собствени връзки. И от тази гледна точка ние може за нас да се окаже, спрямо за нас самите, да се окаже някоя собствената ни страна, едно съвършено чуждо и потискащо място и в някои други страни на света. Ето Жор не е успял да се... да се установи в Китай като собствено място. Не е задължително, не ни води по някакъв начин, но има други, например, които ще усвоят китайските маниери, китайския начин на живот, китайското мислене, ще влязат в подотворен контакт с тази култура. Тоест, своето и чуждото ние вече го определяме спрямо ползите на нашето собствено съществуване, способност за адаптация, способност за промяна и движение в този свят. Може би един от големите проблеми на нашето време, действително в това заличаване и с тези големи мегаполиси, че действително в тях иска да дойде в един момент да се чувства и да живее добре целият свят. Ето големите мигрантски кризи, които сега идват от Африка, те идват точно от тази причина. Виждат със съвременните средства за комуникация, че някъде изглежда се живее по-лесно и по-добре и по... с по-бляскаво, ако можем така да кажем, и тръгват. И няма как да ги спрат. Както едно време, може би от тази гледна точка, промените са същите с тази привлекателност, както когато варварските племена са навлизали в Римската империя. Те не са навлизали точно, защото им се е виждала бляска, защото са ги наемали за пазители на границите, но това са исторически подробности. Да. Не, това, което Владо каза, страшно интересно. Значи сега почнах да мисля за следното.
Възможно ли е пътуване пък без отечество? Защото на времето там в края на 19 век моята прабаба се развежда, понеже казала, мъже и казала да си ходим в Гърция, тъй като не мога да напусна отечеството си. Патрия, на чист гръцки език. Но за нея това не е Бургас, а там махалата е, в която живее, отечеството. И много е любопитно там по нашия край, и Владо може да свидетелства, българите не са хората на морето. Те не са мореплавците. Те са рибари, но не са мореплавци. Гърците са мореплавците. Но гръка има по-развитото усещане за патрия, сякаш, за отечество, от другия. Има патрия и затова мога да пътувам. И затова мога да тръгна, защото в идеал имам къде да се върна. Имам къде да се върна и да се върна пък на това, за което ние говорихме, като някакъв друг или по-друг, като някакъв променил се, който донатрупва някакви неща в тази патрия и допълнително стимулира пък мотивацията за тръгването в морето. Като че ли има нещо такова? Въобще има ли чужда земя без собствено? Това е въпросът. Може да има. Ето, населването на североамериканския континент ни го показва. Показва ни го и собствения библейския Израил на Авраам. Може да има такава земя, в която отиваш, за да не се върнеш никога от там, откъдето си дошъл. И? За да я направиш своята лична земя. За да я устроиш ти. Ама и седмо поколение да продължаваш да се обявяваш за ирландец, за грък, за поляк. И за еди какъв си още? И все пак, те помнят, че са такива, но са американци. Това е наистина новия Израил и е удивителен феномен. Това е глобализирането на библейския Израил. Нима Авраам се връща. Никога не се връща. Обратно в Вавилон. И ако, понеже започнахме да служим с тия символически топоси, вижте, че своите и чуждите земи си имат и свои митизации по някакъв начин. Ще трябва да се съгласите, че да кажем, разликата между изток и запад не е само чисто географска и не е само буквална физическа, тя е натоварена с определени митизации. Значи, културите не са просто чужди една на друга. Те взаимно си приписват определени характеристики, за които може би се заслужава също да помислим. Не е все едно в коя чужда земя ще отида. И като отивам от своята земя в чуждата, как ще ме възприемат? Това е интересно. Аз виждам самия себе си в чуждата земя, защото Жоро каза, италианските родове в Съединените щати си остават италиански родове. Да, вярно е това. Или остават си италиански родове, които си съперничат с ирландците, да кажем. Много важно е като какъв ще разпознаеш себе си в чуждата земя. Може този проблем за това невръщане стои лично за нас с особена сила, защото в крайна краища България не познава голяма емиграция. Както Италия, както Гърция. При нас тези проблеми и феномени започнаха едва след 89-та година, когато има, а тогава вече с лесни комуникации всички наши икономически мигранти, когато желаят, винаги могат лесно да се завърнат. Не е било така през 19 век. Но това, което е интересно, въпреки че са запазили италианските квартали и гръцките квартали и всичко, те са изгубили език. Да. Леонардо Ди Каприо, например, целия му род вече не знае и дума италиански. Има такива диференции, има действия. Това е, което ми се върти, тази патрида, за която преди малко говорих. Доколко ние желаем да пренесем в чуждата земя или не желаем? Давам пример. Да, познавам едно семейство българи, емигранти от 1960 година, верно съпруга почива наскоро, които говориха и говорят такъв потрясаващ конюски шопски. И на моя въпрос, добре, вие не общувате, те не общуваха много активно с българи в Германия. Как така запазихте езика? И тогава Иван Хаджиев ми каза, езика го забравя, който иска. Езика го забравя, който иска. Тази патрида, за която говорихме, колко е при нас с чуждата земя и доколко пък обратно иска да се отречеш от нея, да отхвърлиш от нея, да я забравиш, не само езиково,
всячески да я забравиш, като жестове да я забравиш. А това мислят са две различни групи хора. Разбира се, типологизирам, те са много повече групи хора, но това са крайностите на две групи. Едни, които искат да бъдат някакси себе си в чуждото, макар че да, отишли са тъкмо в това чуждо, в него да бъдат, и други, които искат изцяло да се потъпят в чуждото и да забравят своя. Което аз не бих оценявал нито позитивно, нито негативно, защото това са различни случаи. Нито аз просто да. Е добре да се види това отношение чуждо своя, тъкмо в ситуацията на чуждост. Но аз пак, ако може, искате ли да обмислим и това, за това митологизиране на чуждата земя? Вижте, западният човек, колкото и да е развит вече и цивилизован, продължава да има особено митически натоварено отношение към изтока. От изтока пристига заплахата, оттам идва нашествието, оттам идват нашествениците. Това, което при мен предизвиква морално възмущение, е да кажем тези бежанци, които никой не може да си представи даже какво са преживяли. Те нямат вече приют, нямат собствен дом, носят децата си на ръце, не толкова за да трогнат бежанчарите, защото тези деца вече нямат стая, нямат количка, нямат свое място. И въпреки всичко, защото идват от изтока, те много лесно биват превръщани в нашественици. Те са нашественици, те са опасност. Самия факт, че идват от изтока, че са много, вече ги прави нашественици. Това е една особена митическа натовареност на топоса изток. Това е чужда земя, която вдъхва някаква опасност. Интересно е да се разбере как интуират източните запада, но изглежда и там има някаква натовареност, митическа, митологизирана най-малко. Отдавнашна традиция на митологизирането на изтока има такъв жанр в средновековната литература, Mirabilia Orientis, където всичко чудесно, неординерно се изнася на изток. Там стават чудесата, там се появяват същества с кучешки глави, скилпеди, страната на свещеника Иоанн и така нататък. Така че има устойчиви митове, които дори когато са загубили конкретното си съдържание, те като внушение продължават да съществуват у нас. Тази учтивост на китайците може да бъде тълкувана по различен начин и аз не съм далеч от визията за това, че става дума за едно престорено, стилизирано поведение. На място няма никаква учтивост. Но има само агресия помежду им. И също, те нас не ни отчитат въобще, не болят за съществуващи, ние сме безинтересни. Но ето това, което Калин каза. Наистина, по нашите села идват английски семейства, пенсионери, които си купуват къщи. Ние ги посрещаме с огромна радост, с удоволствие. И ето, идват някакви от изток, които са опасни. Но пък, мен ми се струва, че тези пък, ето чуждото, англичаните са европейци, те са така или иначе европейци. А онези идват с тяхното чуждо. Също като англичаните се опитват да запазят своето тук, от тяхното свое, за нас, извинете, наистина, чуждо. Да. И оттам идват и обективни страхове, то не са само митологии. Оттам идват обективни неясноти, обективни конфликти, които плашат също. Да? Но има и отчетливи митологически изкривявания. В България има най-вероятно, доколкото знам, няколко хиляди пребиваващи мюсюлмански емигранти и доколкото знам на морето постоянно, продължително или с българско гражданство пребивават вече около 400 хиляди руснаци. Едните предизвикват опасения, няколкото хиляди безпомощни и затворени в лагери за бежанци, а другите, които разполагат с имущества, искат да имат собствени телевизии, собствени храмове на православната ни земя, не се възприемат по никакъв начин като заплашващи. Променят облика на икономиката. Да, но забележете, това много лесно може да се внуши. Страха и не страха на нас българите поради тая особена митизация на
чуждата и не родам чуждата земя. Русия за нас не е чужда земя, макар че ако бъдем грижливи в културологичното наблюдение, тя е изключително чужда на България. Сигурно е по-чужда, отколкото страните от Близки изток, които менталитетно са ни сигурно по-близки. Може би проблема е по-скоро, че за тях те не осъзнават България като чужда страна. И това се дължи най-вероятно на близката ни история. Да. И на собственото отношение, което действително идват. Но факт е също, че сигурно ако има за нас, дори и в момента, да кажа, как във всичко това е субективно, разбира се, бих си представил в някаква степен, че в Китай поне ще мога да намеря хотел и летище, от който той е с опорни точки, сред които да се движи. Малко по-трудно ми е да си представя, сигурно това е така, ако попадна някъде, да речем, в Пакистан. Пакистан и Афганистан, такива затворени за нас страни, с най-вече поради това, че те са изключително хомогенни като някакъв тип и начин на живот и поведение. И изглеждат по-чужди. И изглежда винаги авантюра да отидеш. Да, изглежда винаги. Има и пълни със себе си чужди земи и, да? И сякаш пусти чужди земи. Да кажем за онези, за които говорих, че са населили Северна Америка, те са отивали в една чужда земя, която обаче е била девствена, която е била територия на обещанието, територията на нашата собствена инициатива и ние сме отивали поради тая причина европейците там с храбро сърце. От друга страна, онези мигранти, за които се спомена преди малко, които идват от Африка или от Близки изток, идват в Европа не защото тя е земя на техните възможности, а защото фигуративно казано тя е пълна с Европа. Европа е пълна с Европа и това Европа дава определено спокойствие, определен стандарт и т.н. Тоест има и пълни и пусти сякаш чужди земи. За нас, европейците, изглежда Африка е по-скоро пуста чужда земя. Там можем да отидем и да се загубим, да преживеем авантюра, да не знаем какво ще стане с нас. Там има лугове, както е писано. Да, точно така. Средновековните карти. Остана един аспект, който не засегнахме, макар че аз го подадох като възможност в самото начало, това е защо можем да се откажем от... Защо можем да предпочетем оставането в родината, защо поручик Галицин може би трябва да остане, а не заедно с остатъка от Врангеловата армия да потърси чуждата земя. Ами ние може теоретически да ни трябва време да отговорим това, но практически ние сме го направили четирата. Тоест, аз мога да разбера да говоря само за себе си, мисля, че се отнася и за вас. Аз имах предложение да не се върна и се върнах, за да направя нещо. Да го направим заедно. Същото това нещо. Тоест, онази наука, която съществува там, грубо казвам, в средата на 19 век, да направим тук за първи път в нашата история. Амбициозен съм. И реших да го направя тук, където съм роден и където мога да го направя. Това е моят отговор. Не знам, аз бих казал, че трябва да държим на тези две възможности. Чуждата земя е парадигма на уличностяването на човек. Ако я приемем така, ние бихме могли да се уличностим сигурно и в географски нашия топос, в нашето пространство, стига да успеем да престанем да бъдем просто потомци, обитатели на род Ина и да създадем тези своя Израел, независимо в кой географски топъл се случва това. Напълно съм съгласен, че това разделение ни е нужно и то може би ни е нужно най-вече в собственото ни отечество, там където мислим, че всичко е наше и родно. Именно тук има, може би, в собствената ни страна се появяват и чужди земи за нас самите, и чужди места поне, в които се чувстваме и да не искаме да бъдем, и да отиването там в една или друга степен е предизвикателство за нас. За мен глобализацията
е притеснителна не с икономическите отношения или с това, с което тъй наречете консерватори ни плашат, а именно с това глобализиране на пространството, изчезването на възможността да поемеш дъх вън от собственото си място, да отидеш някъде другаде. Ако ние се движим натам, това има за мен най-малкото някаква такава естетическа, дори естетическа неприязненост. Аз бих искал да мога да пресека граница. Бих искал да мога да вдъхна чужд въздух. Независимо ще се върна или няма да се върна. Не бих искал да пътувам по земното кълбо все на едно и също, и на едно и също, и на едно и също място. Дори там да има хотели, дори там да има всички удобства и т.н. Бих искал да има и нещо друго, да има и нещо чуждо. Защото иначе просто не пътуваш. Да, ти си домосед, качен на самолет и пътуваш от едното помещение в другото помещение. Майдон, да.